Здравейте всички, това е 17 част от кампанията с гърците на играта Rome Total War. В миналата част мобилизирах доста армии и сега съм в Италия, като римляните ме нападнаха и се опасявам, че тази битка няма да успея да направя. Затова ще отстъпя, защото прекалено много армии ми се струпаха на римляните. И така, сега тази ще оттегля тази армия тук. И ще направя една маневра. Като първо ще изтребя тия флоти. Ще направя една балиста. Така. Ще върна армията. И ще разгледам градовете малко. Тук мога да ги пусна високи таксите. Ще направя пътища. Тук всичко съм пуснал градовете. Тук ще направя за сега нищо. Така. Спарта ще пусна ферми. А тук няма нищо за правене. Ще превърша този ход. Така. Сблъсък на флоти. Не ме интересува. И ще остава един юнит стрелци. И ще дойда с кораба. Ще се махна тези хоплайтс, не ми трябват просто. И тези пелтасти. Ще направя пазар. Коринт ще направя пазар също. И тук като ли няма какво да правя този търн по-точно. Ще превърта. Двата града ми се бунтуват, Тесалоника и Лариса. Ще намаля таксите. И тук. Тук също. Тук и тук. И Термон също ми се бунтуват.
Така, меса не се е построил. Ще направя Тесалоника, съм пуснал. Добре. И ще тръгна направо към Рим. Родес ще направя града по-голям. Добре, всичко съм нормализирал. И това ще е за този ход. Не става. Превзех Кротон и ще екзекутирам населението. Така. Рим явно са залисани. Тука. Като тази армия ще я вземе, тук ще направя ферми, ще пусна да се правят плити, като ще намаля таксите. Тук и тук ще взема тези кавалеристи. Пергамун. Така. Атина. Ще направя храм. Тук ще направя също храм. Либеум ще направя по-голям град. Бруците бяха унищожени. Това ще е за този ход. Тази обсада ще видите следващия епизод. Този сигурно е много кратък, но просто сега нямам времето да го направя по-дълъг. И надявам се да ви е харесал. Чао!